Господин Димов, начало на подготовката с какви футболисти започва отбора, нови напуснали и естествено целите пред отбора? Отзад напред целите са ясни, че отбора сме на първо място. Аз го казах и пред момчетата, такъв град сме, такива хора, че освен първите места нас нищо друго не ни интересува, така че ще се опитаме, ще направим всичко възможно, което зависи от нас, да спечелим промоция и да върнем отбора в професионалната лига. Това ни е задачата, която трябва да свършим. За тази цел в момента започваме с 21 футболисти. Очакваме и в момента водиме така доста сериозни разговори с още две момчета, които искаме да привлечеме. Ще видим, трудно върват разговорите, но се надявам на успешен край. Същевременно в момента 4 нови футболисти започнаха подготовка с нас. Това са футболисти, които имахме желание да привлечеме. Радвам се, че ги привличаме. Иван Янчев, започвам от защитния вал. Иван Янчев, опитен футболист, който взимам, бивш капитан на Созопол, който игра в Поморие. Успяхме да си върнем. Мисля, че ще ни бъде полезен, защото нашия отбор, знаете, че е изключително много млад и затова този път наблегнахме на така да имаме и повече опит в отбора. Трайо Грозев, който е централен нападател, който също беше при нас и стана голмайстор при нас. Убеден съм, че ще ни бъде изключително полезен в промоцията, която гоним. Сава Савов, полузащитник, който особено треньорския екип имаше желание да работи с него. Взимаме го от Локомотив Горна Оряховица. И същевременно Живко Илиев, който вчера постигнахме договорка с него. Футболист на Поморие. Футболист, който може да играе на 2-3 позиции в футбола. И най-важното качество него, това е изключителната агресия, спортна агресия, която притежава. А ние сме отбор, който се слави с това нещо. Така че там съм убеден, че увеличаваме спортната си агресия, това, което е необходимо и носи успех в футболните двубои. Голям брой контроли сте заложили по време на подготовката, но само две от тях, доколкото разбираме, ще домакинствате. Умишлено ли е това? До някъде да, тъй като зимата е много трудно да се използва официално. Знаете, отборите, клубовете избягват да използват официалните си терени, тъй като времената са, особено зимата е много така тежко и ще го повредим изключително много. Другото, което е, ние сме отбор, който трябва да играе вънка вътре като домакини и гост агресивно и заради това сме предвидели повечето срещите ни да бъдат като гости, за да има и по-голяма така спортна, как да го кажа, срещу нас да се играе по-агресивно, по-твърдо, за да можем ние да отвръщаме на този начин на игра, тъй като ние, аз и миналата година го казах, ние проблем в дербитата нямаме, ние имаме проблем с отбори, които играят по-агресивно, по-твърдо, а такъв футбол е в трета лига. На нас не е по-лесно да играем в професионалния футбол, отколкото в трета лига. Защото ние сме отбор, който владее, който контролира играта и не дебнат на грешки. Така че и това е нещо, което сме замислили, затова имаме доста мачове навънка. В тази връзка, като човек, който сте видял много в футбола и предвиждате напред нещата, след като си постелихте добре през есента и станахте лидери, кога смятате ще настъпи развръзката в пролетния дял? Дали към края или рано-рано Созопол ще се оплете кошницата? Края на април, началото на май. Запомнете това, което го казвам. Края на април, началото на май, ако все още сме първи, съм убеден, че отбора ще финишира първи. Не подценявам, напротив, отборите, които са до нас, в лицето на Черноморец, Бургас, Марица, Пловдив и Загорец, са изключително сериозни и ще ни дебнат на грешка. От нас зависи, от никой друг. Да
Така че... Надяваме, че ще има и фейерплей. Убеден съм, от наша страна ще го има. Надявам се да бъде така в първенството. А извън тези отбори, които посочихте като основни конкуренти, очаквате ли още някъде да се появят подводни камъни, които могат да ви припънат? Аз гледам позитивно на нещата. Не обичам да гледам за това, което се говори и коментира. Но, ние сме имнителна държава. Убеден съм, че хората, които ръководят футбола, футболните матчове, срещите, дано, убеден съм и в повечето от ръководителите на другите отбори, че повечето е приказки, то с какво направил оня, какво направил така нататък. Аз гарантирам за нашия отбор, пред нашите фенове, пред нашите ръководители, пред абсолютно всички, че от нас ще има фейерплей и много работа на терена. Много работа. Нека успеем и да се радваме всички. Така ще е по-сладко.